Здравейте, аз съм Константин Драгов. Много от вас ме познават от занятията, които водя онлайн, на живо, по телевизиите, занятия с медитация, с дихателни техники. Днес искам да ви разкажа за моят учител, човекът, от който съм научил всичко, което споделям и преподавам, Гурудев Шри Шри Рави Шанкар. Гурудев е основател на фондация Изкуството да живееш, която има дейност в 181 държави. Тя е докоснала животите на 850 милиона души. Представете си един човек, който започва да пътува по света и споделя тези безценни техники. Визията на Гурудев е за един свят без агресия и без стрес. Той казва, че неговата мисия е да има усмивка на всяко човешко лице и да осъзнаем, че животът е празник. Още от малък Гурудев е казвал, че неговото семейство е целият свят. И може би да ви споделя няколко думи, когато той е бил като дете, колко е било интересно. Още на 4 годишна възраст неговите родители откриват, че той знае цялата книга Бхагавад Гита наизуст. Когато другите деца са играели футбол, него са го намирали често с затворени очи, с усмивка на лицето, да медитира. И той още от 18 годишна възраст всъщност започва да споделя с хората как да медитират, но идва момент, в който осъзнава, че само медитацията не е достатъчна, за да се получи трансформацията в хората. Въпреки че медитацията е най-висшето знание. Затова той се отделя в един 10-дневен период на тишина, сам със себе си, и тогава на него му се разкрива уникалната техника Сударшан Крия. След това той започва да пътува по света и да споделя тази дихателно-медитативна техника, която помага на хората да изчистят съзнанието си от негативните мисли, да се зареждаме с енергия и след това много по-лесно да постигаме дълбоко състояние на покой и медитация. Гурудев за първи път дойде в България през 2009 година и тогава зала 1 на НДК беше изцяло пълна със събитието Йога и мъдрост за здраве и щастие. При следващото си посещение през 2012 година в негова чест направихме световният рекорд на Гинес с 333 гайди, отново в зала 1 на НДК, и беше толкова магическо преживяване. След събитието в НДК се случи курсът на тишината в Боровец, където 850 души медитирахме заедно в рамките на 4 дни. Но искам да ви споделя една много интересна история за това събитие. Месец преди да дойде в България, Гурудев ми се обади по телефона и ме помоли дали е възможно да преместим събитието, тишината, една седмица по-рано. И аз казах, ама Гурудев, това е толкова трудно, вече всичко сме нагласили, залата, гайдарите, които ще дойдат. И той каза, виж какво можеш да направиш. Той беше много мил, но аз продължавах да давам аргументи и той накрая ми каза, виж, имам важни срещи в Индия и трябва да се върна малко по-рано с министри. И това ме убеди и аз казах, добре, ще видим какво може да се направи. След като затворих телефона, си казах, как може да въобще да споря с просветлен учител, който знае всичко за Вселената, за бъдещето. Направихме каквото беше нужно, променихме датата и курсът се случи. Беше изключително дълбоко преживяване, но в неделя, 21 май, когато Гурудев се замина, през нощта се случи това голямото земетресение в Перник. И ние в София цяла нощ бяхме навън, защото усещахме трусовете. И на другата сутрин, за наша голяма радост, в медиите се каза, че нямаше никакви жертви, въпреки че цяла нощ са се случвали трусовете, нямаше разрушения, а преди няколко седмици в Италия подобен тип земетресение, 6,8 по скалата на Рихтер, имаше жертви, имаше разрушения. В медиите се говореше, че някакво чудо е спасило България.
Сейзмолозите казаха, че много силна енергия се освобождава през цялата нощ, но на порции някак си контролирано. И аз тогава се замислих, дали ние с нашите медитации в Боровец, което не е много далече от Перник, където беше центъра, не направихме някаква промяна, да внесем някаква хармония. И все пак, ако не бяхме изместили курсът с тишината една седмица по-рано, земетресението щеше да се случи преди това. И аз, така разсъждавайки, реших да се обадя на офисът на Гурудев в Индия, да попитам, Гурудев, като се върна в Индия, в Делхи, какви срещи имаше важни с министри? И те ми казаха, той се върна в нашия център, в Бангалор и си почиваше. Тогава още повече взех да се чудя дали с неговото присъствие и всички тези хора, които медитирахме заедно, не направихме нещо толкова ценно за България. Където и когато един учител отиде, просветлен учител, това не е случайно. Винаги има някаква по-дълбока полза. Вярвам, че и сега, когато Гурудев ще дойде в България, началото на август месец 2025 година, това ще има някакви специални ползи за нашата страна. И затова е много важно ние всички да се съберем заедно и да медитираме. В началото нашият план беше да направим голям уникален курс с тишина, който е второто ниво на изкуството да живееш. Но когато преди няколко дни споделихме с Гурудев, че местата за курсът се запълват, той ни каза, хората, които няма да могат да дойдат в Павел баня на курса с тишината, които може би не са карали нашите курсове или по друга причина, нека за тях да направим нещо в градовете, нещо по-достъпно. И тогава ние предложихме да направим негова медитация и публична лекция в София и във Варна и този път и в Пловдив. Събитие, което да наречем България медитира с Гурудев Шри Шри Рави Шанкар в зала 1 на НДК, в Античния театър в Пловдив и в Фестивалния конгресен център във Варна. Какво по-ценно от това да създадем една вълна от положителна енергия с всички тези медитации, които ще направим. Когато хиляди хора медитират заедно, това създава една силна вълна от позитивна енергия, която създава такава хармония за обществото. Даже има изследвания, които показват, че по време на такива групови медитации престъпността в даденото място спада до нула. Затова вече тези от вас, които са преминали през курсът на изкуството да живееш час едно, могат да дойдат в Павел баня и да се насладят на 4 дни в присъствието на Гурудев Шри Шри Рави Шанкар, където ще медитираме, ще правим различни процеси за освобождаване на натрупаното напрежение. Ще си починем истински. За тези от вас, които все още не са карали курса с Сударшан Крия, може да го преминете онлайн, имаме всеки уикенд или във вашия град, за да можете и вие да се включите. Ще бъде приказно преживяване и наистина се струва. Аз не знам как да опиша колко ще бъде ценно и силно за нас, като хора, които искаме да израснем, но също така и за нашата страна. В Павел баня ние сме запазили всички къщи за гости, квартири, хотелите, за да можем да ги отдадем на най-ниската цена възможна на нашите участници в курсовете. Храната ще бъде специално вегетарианска, много вкусна. Ще се изгради една уникална конструкция, в която ние комфортно да можем да медитираме. Подобен тип голямо събитие се правят само в Индия, а ние тук ще имаме възможността да го направим в Европа, дори в България. Това е един наистина уникален шанс за всички нас. Когато съм бил на курс тишина с Гурудев, само да ви споделя, това усещане на блаженство, на еуфория, на позитивна емоция е толкова силно. Пожелавам го на всички. Когато Гурудев е там, той има толкова силно излъчване, позитивно, че ние се зареждаме с тази безусловна любов. След такъв курс с тишина с Гурудев, аз просто имам усещането, че обичам всички хора. Толкова е прекрасно това усещане. Такова спокойствие, такова щастие ми дава. Много искам да го преживеете и вие. Сега имаме кампания, че курсът на изкуство да живееш час едно
е на половин цена за тези, които искат да се запишат. Курсът на тишината струва само 495 лева. Направили сме го абсолютно достъпно, за да може всеки да се включи. Дори има опция за изплащане на 5-месечни вноски по 99 лева. И след това вече всеки може да си избере опция за настаняване, било то в къща за гости или в хотел, където имате спа. Но нека да се върна да кажа няколко думи за това колко е уникално да бъдем в присъствието на просветлен учител. В древните писания на йога се казва, че най-ценното за един човек, било то търсещ духовно израстване или освобождаване от тъгата в живота, е да бъде в присъствието на просветлен учител. Самата вибрация, самото присъствие може да изчисти нашето съзнание, може толкова да повдигне духът ни, все едно сме медитирали десетки години. На това в тези книги се казва, каквото и да работиш, каквото и да правиш в живота, използвай тези средства, които си натрупал, да потърсиш такава компания, присъствието на просветлен учител или гуру. Това наистина е една благословия. Хората ходят чак до Индия или пътуват из Индия да намерят такъв човек, а той идва при нас. И то не кой да е, а Гурудев Шри Шри Рави Шанкар, който е учителят на всички учители в Индия, най-признатият експерт в тази сфера на йога, на медитация, на дихателни техники. Знаете ли, през 2020 година, третия път, когато дойде Гурудев в България, той направи един уникален курс, мастер-клас по медитация, разкриване на безкрайността, където се разкриват 112 техники за медитация. Беше толкова дълбоко знание и само просветлен учител може да възроди и да ни даде преживяването на тези техники. Последния път, когато Гурудев посети България, беше през 2022 година и тогава направихме много приказно събитие в римския декор на киноцентъра Бояна. Надявам се това, което споделих, да ви е вдъхновило и пожелавам от сърце да имате възможност да се срещнете наживо с Гурудев Шри Шри Рави Шанкар. Ще се радвам да се видим наживо на тези събития. Аз със сигурност ще бъда на тези събития и ще се радвам да се видим наживо и да се запознаем там. 2 август – Пловдив, 3 август – София, 4 август – Варна. Преживей вечер в блаженство с учителя Гурудев Шри Шри Рави Шанкар.